Здравейте, хора! Днеска с един приятел ще играем Free Fire. И така, абонирайте се за канала ми, чупете тежко лайка, натиснете камбанката, за да ме видите всеки ден. Ти нещо ще казваш ли? Не. Нека да се почваме с играта. Добре, моя приятел се казва Йовчо. Така, хора, започваме. Аз имам. Добре. Добре. Много са силни, аз видях. Те хора колко са силни. Май мен убиха. Да, убиха ме. И аз умрях. Така, хора, не знам какво ни стана, от много години не играхме в Free Fire. От една година. На ти бомба. Чакай, аз. Ето още една бомба. Беги. Докато да бягам, да се хилвам, убиха ме. О, не. Със етинота. Хора, много са силни. Много. И това са монато. Ти ли си имаш? Не. Те съм. Да. Малкият пистолет, аз ще си има. Пак ме биха. What? Как? Те да не са някакви... Хакер. Да. Нещо на такова ми изглежда. What? Много са силни. Само Нула на вижте. три. Вижте колко са силни. Вижте тях, вижте. Ние сме отдясно, те са отляво. О, с един самах ме обидиха. С малкия пистолет. Аз съм един, те са двама. Не са. Победиха ни хора. Още една игра. Още една игра. И аз вземам пистолети. Вземам 70 куршума. По 90 и макс 7. Така. Ще играем втора игра. Head there. Да. Убих един. И сега убихме. Победиха ни хора. Много са силни. Така. Ние ще играем следващата игра. Хайде да играем, Анке. Ако искате, напишете нещо в коментарите да играем друга игра, хора. Напишете долу в коментарите. Хайде да играем, Анке. Добре. Крайната сти старт. Така, хора, сега играем Ланкет. Нашата стратегия е да вземаме пистолети и с една кола таки прекасим. Всички. Ще се почваме. Хора, нещо падна на приятеля чудесно. Паднаха му крила. Пусти си ги да видят хората. Не са мои.
Мое това. Не се вижда. That certainly is no Griza. Where's the food? Що бъгва? Идея. It's showtime. Battle Royale. Battle in style. Идея. Аз контролирам моя приятел Крокс. Така хора, той ни контролира, където ни извежда. Така само трябва да ги прегазвам. Хайде I вътре. have a plan, and I'll figure it out. Сега отиваме в проекта. Hot drop. Stay alert. Се ми достигате бързо. Got a gun. Help me. Това ли е твоята стена ли? Да. Head there. Така хора, отиваме в стената. Отивам где, чакай. Много бавно се движи. Help me. Убиха ме. О, не. Ще го убия. Където е? Чакай, аз ще го събия, но умрях. Хора, и там ни победиха, и тук ли ще ни победат? Майка. Играем тази последна игра. Давай, такъв фланк така. Хайде така и ето тази сика. Добре. Хайде така е. Тук е фланкът. Тук е фланкът ето тази сика. Май. Да. Така. Окак. Даваме старт. Так. Чакай, аз ще напиша. Напишете вдолу в коментарите с кои игри да играем. Кои игри да играем. Има много игри на света, за това напишете в коментарите. Или страстна, или весела. Каквато искате ви. Да. Кога ще ни пуснат, бе? Не знам. Аре, бе. Готово. The young Tatsuya knows how to get things done. Дали си пистолет? Да. Малкия. Къде си? Ето си. Хайде. Чакай, чакай. Ще ме убият, ще ме убият. На малко Help me. Хилвай ме. Double
Triple kill. Няма как. Попитах се на него. Еми, така хора. One Има още opportunity това. closes a door. You could just bust that door back open. Големия пистолет. Така хора, вземам този пистолет. Къде си, къде си? Аз съм на първия съм. Хайде, сте децата. Каква си? Да. Е, той. Hit him with Sensei Shockwave! И аз. Силва. First blood. Triple kill. Така хора, победихме тази игра. Добре. Искам да се абонират. С кампанката и един лайк. Need equipment! Май това ниво е друго. Need equipment! Да. Къде си го? Head there! Help me! Be patient. Хайде. Да, така. Чакай ме. Добре. Къде си? Ще ме скъсат. Има смисъл. О, не. Help me! First blood. И аз. Double kill. Еми, сега побихме още една игра. Еми, хора, от мен, чао.